Какво ще се случи утре, 7 януари вторник, в следващия епизод на индийския сериал «Свободна да избира», който се излъчва всеки делник от 13:30 часа. По Нова. Семейство Шах посещава Анупама, за да отпразнуват срещата и с Анудж. Анупама благодари на Паки за помощта. Анупама танцува от радост, когато вижда снимката на Анудж, а близките й се присъединяват към празненството. Самар и Димпъл пресъздават спомени за Анупама и Анудж. Докато Бърка планира как Майя да спре завръщането на Анудж, Майя признава любовта си на Анудж и го заключва, за да го задържи. Но той разбива вратата и напуска. Анудж е разтревожен от действията на Майя и мисли за Анупама, решен да не се отказва от любовта си. Анупама готви и чака Анудж. Тя моли Самар да се свърже с Анудж, а Анкуш и Барка пристигат в дома на Канта с молба за прошка. Барка признава грешките си и иска Анупама и Анудж да се съберат отново. Но Паки не й вярва. Ванрадж и Лила пристигат неочаквано. Но Асмук ги обвинява, че носят лоша енергия. Анупама с тревога очаква Анудж, но Самар съобщава, че телефонът му е изключен. Анудж изненадващо се обажда и казва на Анупама, че остава с Майя и Ану. Семейството е разочаровано от решението на Анудж, но Анупама избира да продължи живота си напред. Самар е бесен на Анудж. Ванрадж предлага да отмъсти, но Кавия му се противопоставя. Асмук отказва да прости на Анудж, а Анкуш планира да отиде в Мумбай и да го открие. Анупама обяснява на Канта, че не вижда смисъл да търси обяснение. Анудж. Кавия решава да напусне семейство Шах, тъй като Ванрадж не я уважава. Ванрадж реагира гневно, но Кавия предупреждава, че егото му е по-голямо от самия него. Ванрадж получава инфаркт след заминаването на Кавия. Анупама посещава болницата и разбира за състоянието на Ванрадж. Ванрадж иска да види Анупама, осъзнавайки грешките си. Анупама посещава Ванрадж, който признава вината си и я моли за прошка. Анупама продължава живота си, съветвайки Пахи да не се обвинява за развоя на събитията. Асмук подчертава, че Анупама заслужава по-добър човек от Ванрадж и Анудж, независимо от ситуацията.